Здравейте и добре дошли в канала ми. Днес ще говоря за много важна тема. В предишното видео говорех за добрите дела, които трябва да вършим към природата и животните, към естествения свят или творението, така го нареках. Днес ще говоря за добрите дела, които трябва да вършим към хората, или ще го нарека това видео покаяние спрямо хората и добрите или праведните дела, които трябва да вършим към хората. В предишните видеа съм говорил, че човек е дух, душа и тяло, как те работят едновременно, но накрая каквото и да става, човек върши дела. Към хората те биват добри или лоши. Понякога делата се определят от отношението и духа, с който правим нещата. Примерно мога да кажеш един човек, че го обичаш, че го почиташ, но да не го имаш предвид. Един съпруг мога да каже на съпругът си, че обича, че я почита. Но да го има предвид. Едно момче може да казва на момиче, че и обича и че я почита, но всъщност той не я иска да използва през писне и след това я зареже, което е много грозно и за жал се случва в нещо общество и момичетата са по-резервирани понякога поради злоупотреба с тях, поради това, че всякакви перковци са идвали или злонамерени хора. Затова отношението понякога е много важно и понякога по-духовните чувствителни хора усещат отношението за думите и те знаят дали ти го имаш предвид или не, или дори да го имаш предвид, колко силно го имаш предвид и дали ще мога да стоиш на това, което ти казваш, дали имаш нужния багаж, нужната духовна и морална сила на личността ти. Затова няма да говоря за тези неща, които сега казах. Те са по-сложни, по-духовни, по-касаещи емоционалната интелигентност от хората. Днес ще говоря това какви добри дела трябва да вършим и някой път мога да направя видео за това да говоря как с какво отношение, как да генерираме правилното отношение, как да говорим с правилното отношение, как наистина да ги имаме предвид и как да бъдем силни личности, така че като кажем нещо, че ще го направим, наистина да го направим. И да нямаме вина или срам, че сме си дали думата за нещо и не сме го изпълнили, което това също идва в хората. Добре, правилните дела в хората касаят три групи от взаимоотношения. Преди да кажа кои са тези групи, искам да кажа в метка колко вида дела има. Добри дела, има безсмислени дела и лоши дела. Думата за грях в Библията на еврейски е хамартия, извинявам се, на немерски е хатат, а на старогръцки е хамартия и двете значат да пропуснеш целта. Т.е. да не направиш доброто, което трябва да извършиш. Това е масовата дума, която се използва. Има и други думи, които са използвани. Има дума, която е използвана да извършиш осъзнато, буквално зло против Бог или човека. И това са двете думи, които са използвани. Като реално логически погледнато, ако видите, има три вида гряха. Едното е има по принцип три вида дела. Добро дело, безсмислено дело и зло дело. И ако извършиш едно дело, то може да е микс от трите. Най-простият пример ще ви дам. Може твоят родител да ти каже измий чиниите, примерно твоята майка. И да има 10 чинии за миене, които ти трябва да измиеш. Ти можеш да измиеш всичките, което да извършиш цялото добро, което му извършиш. Ти можеш да измиеш 5 от тях и останалите 5 да не ги измиеш. Ти можеш да измиеш 7 от тях и да прибавиш още една немит. Реално измиваш 7, но слагаш още една немит. И извършваш и остават 3. Не, 4, да. И като измиеш 7 и останат 3 и ти прибавиш още една, стават 4 немити. Тоест, делата, които вършиш, са микс от тези три неща. И много често ние вършим неща и едно от тези три преобладава. Или доброто преобладава, или нещо, което е безсмислено преобладава. Примерно, мога да ти кажа, измий чините, ти изобщо не ги измиеш и в това време да играеш компютърни игри или да правиш някакви други глупости, които са загуба на време. Има много неща, които са загуба на време. Да мързуваш е загуба на време, да играеш компютърни игри е загуба на време. Дори това те бъгва и мързуването и това. Да играеш белот карти с хора безсмислено дълго време. Не говоря малко да разпуснеш, да си разправяте вицове по цял ден е глупаво, да се събирате си, пиете биричка и си говорите вицове от сутрин до вечер, загуба на време. Това е
са посредствени, неградивни, несмислени взаимоотношения. И така, това е микс от тия три неща. Има три типа взаимоотношения, понеже човек е дух, душа и тяло. Човек има духовни взаимоотношения, има душевни, има физически. В тези три групи има по три по три подгрупи. Примерно в духовните взаимоотношения има три групи духовни взаимоотношения. Има взаимоотношения между твоята майка, твоят баща и твоите родители и роднини. Също и с твоите братя и сестри, които са по път. Аз съм имал ситуации, в които изпадам в трудност съм и без да питам когото и да било. Някой ми звъни, мой роднина, мой родител, без да им казвам, усеща, че съм зле и ми звънат и искат да ми помогнат и ми казват добре ли си, какво ли не. Аз същото съм правил към тях в определени ситуации, ставало чисто естествено и това е, защото сме свързани духовно. Защото освен, че сме свързани биологически, имаме и духовна връзка. И това нещо съм развил и към хора, които са ми много близки, много на сърцето, хора, които съм обичал, които съм прекарал много време. Едно момче, като прекара много време с едно момиче и се влюбят, същото може да стане между тях, да се почнат да се свързват духовно и да се усещат. Това е първия тип духовно взаимоотношение. Втория тип духовно взаимоотношение е между теб и твоите духовни ментори. Примерно, ако ти си човек, който си вярваш, имаш свещеници, пастори, проповедници, духовни учители, които са християни, които учат на Библията, на вярата в Бог. Дори да не вярваш в християнството, ако си човек, който си мюсюлманин, будист, хиндуист, New Age, имаш духовни учители и те почват да се свързват с тебе духовно и ти с тях, те почват да имат влияние в тебе. Дори ако ти си атеист, твоите учители, които са учители, примерно по физика, по биология или някакви такива науки, и ти почваш да ги почиташ много, те почват да стават духовни учители, защото ти почваш да придаваш духовност на недуховни неща и почваш да ги одухотворяваш и те наистина почват да стават духовни за тебе, но ефекта, който имат, не е благоприятния, който трябва да имат и ти получаваш изкуствен ефект на тебе, който не е истински, дори не е добър в случая и може да бъде изкривен и зловреден. С науката, ако ти издигнеш в идол и в култ, можеш да стигнеш до големи заблуди и до крайности. Пример е Втората световна, когато Хитлер е смятал, че трябва да прочисти човешки геном, като премахне по-нисшия вид. В момента в науката има много дупки, няма да влизам сега в това. Има и много хубави истински неща, но има и много дупки. Един от най-парадоксалните неща е, че има учени, които казват, че децата са вредни, други, че са полезни и не могат да се съгласат и на това има доста разцепление. Науката няма еднозначно мнение, камо ли по някакви по-важни въпроси от сорта на свързани с болести, с развитието на човешката психология и биология, как е свързано и двете и така нататък. Някакви много дълбоки неща. Като това, защо изпадаш в депресия, защо не, стрес и тем подобно. Има много неща, които са неточни и са въпрос на вяра, а не мога да кажа, че са на 100% така. Друг пример за духовни взаимоотношения са момичета и момчета, които издигат в култ някакви певци и певици и искат да бъдат тотално като тях. Едно е да се наслаждаваш на музика, друго е да искаш да приличаш на певците и певиците и да си като магиосно на тази музика и тази музика ти формира живота. И това е нещо, което човек трябва да внимава. Има певици като Бейонсе, като Леди Гага и тем подобни, които на концерти съм гледал майки с деца, отиват и така ги дават на тях и е някаква луда еуфория за някакви певици, искат да приличат на тях, искат да бъдат като тях, следват моралните стандарти, идеи, примери, всякакви неща, което за мен е неразбираемо.
както има фенове, които са фенове на някакъв футболен отбор, на някакъв баскетболен отбор, искат да приличат на тия звезди до край и ги издигат в култ, в имидж. И това са духовни тип взаимоотношения. Има хора, които издигат като авторитет и като духовни наставници, някакви хора в живота, може да са преподаватели, спортисти, хора, които гледат по телевизията, може да са приятели в групата ти. И тези хора понякога дори стават по-важни от своите родители, което е неправилно. Трябва да държиш правилен авторитет. И родителите са ти най-важни тип взаимоотношения, след това са твоите добри и правилни духовни наставници, не лоши. Не трябва да ги издигаш в идол, не трябва да ги издигаш в култ. Тези, които този, който трябва да ти е на първо място в живота е Бог, след това са хората и от тези типа хора родителите трябва да са на първо, на второ са духовните наставници и на трето място са твоите духовни приятели, които са, ако ти си християн, са твоите брати и сестри във вярата, с които си най-близък и могат да бъдат примерно, ако ти си вярваш в друга религия, твоите най-близки хора до твоя духовен наставник, ако човек, който ходиш по мачове и си фен на някакъв футболен отбор или някакъв футболист са твоите хора, с които ти ходиш на тия мачове или си говориш за този футболен човек, на който си фен от футбол и така нататък и всичко се върти около него и твоите приятели, които всичко се върти около него. Това са трите типа духовни взаимоотношения. Сега кажа, футбол не е лошо нещо, спорта не е лошо нещо, музиката не е лошо нещо. Те са морално-неутрални неща. Всеки спорт, ако се гледа с желание да изпитваш удоволствие, но не да го превъзнасиш и да става свръхважно нещо и това ти дефинира живота и да се върти всичко около него, не е лошо нещо. Ако не правиш за спорта някакви зли неща, като да мразиш хора от друг отбор, да се биеш с тях, също не е зло нещо. За жалост, много хора стигат до крайности, самите футболисти не искат това, самите шефове на клубове не искат това, това нещо не е лошо. Ако питате Лионел Меси или някакви български спортисти, дали в тяхно име млади хора искат да се бият с други отбори, всички ще кажат не. Това не е нещо, което нито един футболист иска. На моменти, като му е тегаво, му иска, но като цяло не иска, като е трезвен, като не е под ефекта на гняв и на лоши емоции. Това ти да си фен на някаква певица и искаш да бъдеш цял към нея е тотално безумно и не е хубаво. Песните не са лошо нещо, но те трябва да имат три основни параметъра, за да бъдат добро нещо. Трябва да има, се говорят за добри ценности в тия песни, да се насърчават хората да живеят тия добри ценности, да се говори за добри примери и хората да искат да следват тия добри примери не изцяло, но в добрата сфера, за която те говорят и за доброто, което тия примери са добро и тези хора са добър пример за това. И трето, да говорят за песни, които възвеличават Бога и истината за Бога, не лъжата, истинския Бог, а не лъжливия. Има фалшиви богове, има фалшиви в Христос, има фалшив свят дух, фалшив Бог Отец, фалшиви вярвания, има истински и дете се възвеличава истината за тях и самите истинските. Или не е някакво друго божество, което не е истинско. Аз говоря от гледна точка на християнство. Аз не съм човек, който отхвърля хората, които вярват в друга религия. Според мен не са правилни, според мен християнството е само истината. Окей, съм за приятелски разговор, в които вие не ми кажете защо смятате, че аз греша и вие да ми кажете защо се прави и обратното. Аз вярвам, че ако ние си казваме различията и се молим на нашите богове, ти на твоя, аз на моя, този, който истински ще се прояви, че е истински. И рано или късно, ако хората си говорят и искрено молят Бог и търсят Бог за да открият истината, всичките ще стигнат до този, който е истина. И аз не вярвам, че има много истина, аз вярвам, че има една истина във всяка тема. Има неща, които са морално неутрални. Това дали човек ще ходи с бяла риза или с черна риза, в повечето ситуации е все едно и не е толкова същественост, но това дали ти ще вярваш, че Бог иска да имаш 50 жени или една жена, или дали ти можеш да убиеш дете, докато е в корема на майката и да направиш аборт, примерно, или да убиваш в името на някакъв Бог невинни хора, които не те нападат и не е в самоотбрана. Има огромни различия и различни богове казват едно на тази тема, други не. И аз не смятам, че и двете се правят, смятам, че един е прав.
Не смятам, че една жена някога трябва да бъде изнасилвана. Изнасилването никога не е средство ти да не кажеш една жена и да въздадеш справедливост. И това е нещо, което никога никой не бива да прави. И не смятам, че ако има религия, която учи това нещо, е добро. Както и да се малтретират малки деца и други подобни. Както и да се взимат наркотици, както и да прекаляваш с алкохол, както и да изневеряваш, както и да имаш повече от една жена. Няма как и двете са истина. В които и да било обстоятелство. Така. Това е интересна тема за многоженството. В Стария завет в Библията го имаше, но то беше при Стария завет, при Новия го няма. Това беше с причина позволено заради греховността на хората, която в Новия завет, поради това, че ти мога да преживееш едно нещо, което се нарича новорождение, поради това, че Исус умрял възкръснал, вече може да имаш различен вид морал от преди Стария завет и затова хората са по-добри, откакто Исус е умрял възкръснал. Но това е друга тема. Интересна тема. За новорождението за мен е най-важната тема. Нямам търпение стигна до нея. Така, поради това, че човек е дух, душа и тяло, има тия три взаимоотношения. Казах за втората подгрупа в духовните, казах и за трите групи в духовните за твоите родители, духовни станици, брати и сестри във вярата. Човек може да има и душевни взаимоотношения. Това са примерно хора, с които гледаш филми. Филмите са като музиката, те са морално неутрални, трябва да насърчават за добри ценности, за добри хора, които да следваш, които са примери, да говорят за... Ако ще говорят за Бог, за добрия Бог и след добрия Бог. Много от филмите са фантазия и загуба на време. Не те насърчават към добро и зло. Някои от тях лукаво пускат гадни неща. Като цяло за мен повечето филми в днешно време са фантазия и илюзия. Няма много смислени. И човек да ги гледа много не си струва според мен. В повечето случаи е загуба на време. В най-добрия случай, в някои случаи е лошо. Хора, с които са душевни приятелства, могат да спортувате заедно, да играете карти заедно, да се събирате, да играете някакви бордови игри заедно, да играете шах заедно, табла заедно, карти заедно, си говорите вицове заедно, да готвите заедно. Това са неща, които правите заедно, но не са духовни, не им придавате духовна тежест. Духовна тежест е когато се молите на Бог, четете за Библията, говорите за Библията, когато хвалите Бог, когато ако правите духовни неща, като други религии, там някакви ритуали, ако слушате някаква музика и се покланяте на нея и се кефите много, ако се обличате и се опитате да поддържавате на някакъв ваш идол, някакъв ваш човек, който много се кефите, също е духовна дейност, между другото. И много хора без автентично да са християни и вярващи да познават Бога, те се опитват да придават духовност на външен вид, на спорт и те почват да имат духовен ефект, който в повечето случаи не е добър. Затова жени като се облекат по определен начин, хората ги усещат и реагират по различен начин на тях. Аз съм виждал добре облечени момичета и други добре облечени момичета, като видиш жените, усещаш различни неща от нея. Това е защото мотива, с който тя се облеква, мислите, които в момента тя мисли, отношението, което тя има в нея, че понеже сега тя се облеква така и проявява тия неща, ти трябва да й придаваш специално внимание. И това някои хора го наричат чародейство или го наричат съблазън, че те се опитват да се блъзнат. И е интересно, че това нещо го приема при момичетата и обикновено това го правят момичета, като имат ниско самочувствие за вътрешния вид. И това не е хубаво нещо. Това са трите вида под типа взаимоотношения. В душевното имаш, в душевното са приятелски взаимоотношения, познати хора и хора непознати в обществото. Това са трите вида. За тях няма много какво да говоря, то е ясно. И третия вид взаимоотношения са естествени, които се изразяват към първо държавната власт и политиката, към законодателната, изпълнителната и съдебната власт. Това е отношението към полицаите, към военните, към пожарната, към линейката, към властта като цяло и към държавните органи, към адвокатите, към прокурорите, към съдите, към министър-председателите, към
депутатите, към всичко, което е свързано с държавната администрация. Вторият вид естествени взаимоотношения са към твоите работодатели, твоите колеги, твоята фирма, твоята компания, твоята дейност. И третия вид са към твоите учители и съученици. Ако ти си дете, което си в яслата, към твоята учителка, в детската градина, към твоите учители, към си ученик, към твоите учители, съученици и така нататък. Това са всички видове взаимоотношения, няма други видове взаимоотношения. Това са всички групи от хора в твоя живот и ти трябва да имаш конкретно правилното поведение и отношение към тях. Днес ще говоря за поведението главно, малко ще засегна за отношението. Нека да започнем от това какво е важно ние да имаме и да се стремиме да имаме във всички групи взаимоотношения като цяло. Ако ние хората постъпваме както трябва в различните групи и разбираме колко са важни те за нас и ние сме мъдри, ние ще може да имаме чудесни взаимоотношения с тях. Сега ще прочита в книгата Римляни от 14 глава 17 стих средното изречение. Защото Божието царство не е ядене и пиене, а правда, мир и радост в Святия Дух. Тук, ако прочетем и 18 стих, се казва следното нещо. Понеже който така служи на Христос, бива угоден на Бога и одобрен от човеците. И тук апостол Павел, ако прочетем цялата глава, ще видим, че говори за това, че имало храни, които са били жертвани в името на различни божества и понякога и в името на демони. И някои християни смятали, че които идват това се грешат спрямо Христос и Бога и че това е неугодно на Бога. Павел учи, че ако хората се помолят, тази негативна духовна ефект се маха. Някои са смятали, че могат да ядат месо, че не могат да ядат месо, че една храна е нечиста, че друга е чиста и така нататък. И нещо, което става е, че Павел казва, заради ядене нека да не сипваме Божието царство, има по-важни неща, да има правда, мир и радост между нас, да си говорим за Христовите неща, за духовните неща, естествените, ако трябва не сме напълно съгласни, всеки да почита другия за различията му. Тоест той казва, ако някой не иска да яде тая храна, която е пренесена в името на Зевс, както е било в миналото, хубаво ти да не ядеш също тази храна, за да не го съблазниш човека и той да не си мисли, че ти отстъпваш от Бога и че той отстъпва. Когато ти си сам, яш си, не му казвай за това, почити това мнение на човека и така нататък. Павел казва, че може да ядеме всичко, и месо, принесено в името на Зев и дори на демони. Ако се помолим преди това и вярваме, че Бог ще очисти храната, Бог очиства всеки един негативен ефект, духовен в самата храна. Може в храната да има негативна духовност и да ти повлияе на духа, като ядеш. Но ако ти се помолиш, Бог очиства и Бог е по-силен да ни очисти, отколкото е било ния ритуал и ти чрез твоята молитва извършиш едно по-силен ритуал от този там гаден ритуал, който преди в древността си извършили. Днес няма много толкова, но дори да има, примерно, има храни като халал и тем подобни, които са стандарт. Ако се помолиш преди да ядеш за храната, за такъв тип храна, Бог е очиства от каквото и вредно нещо има, така че мога да не се решаваш. Така, тук е важното да се каже, че взаимоотношенията между хората, тук не говори се за взаимоотношението между нас и Бог, е правда, мир и радост, Святи Дух. Тоест, ние може да имаме взаимоотношения, които са правда, мир и радост, Святи Дух. Тоест, в взаимоотношението между мен и друг човек, Святи Дух може да е там. Това е Божия Дух. И е много важно ние да имаме взаимоотношения с колкото се може повече хора в Святия Дух. Това няма как да бъде, ако ние не постъпваме и в естествените, и в душевните, и в духовните, както Бог иска. Ти може да имаш и в трите групи, и в духовни, и в естествени, и в душевни, Святи Дух да бъде в тях и да имаш божествени взаимоотношения. И за да имаш такъв тип взаимоотношения, просто трябва да постъпваш както Бог иска. И е много интересно, всеки човек от вас го преживял, когато се случи нещо гадно, малко или много, идват три изкушения в човека, който е жертва на това нещо и в човека, който е насилника. Примерно, ако един човек ти каже зла дума или постъпи по лош начин към тебе, идва в тебе едно от трите неща. Или ти изпитваш осъждение към човека за това, че така е постъпил и му се гневиш. Или изпитваш страх, ако си бил оплашен. Може да не си бил наранен, ако си бил оплашен.
Или третото нещо, което идва може да изпитваш обратното на радост. Може да изпитваш антирадост, което е в някаква форма на огорчение, на депресия, на лоши емоции, като го видиш. И като видиш този човек, идват лоши емоции, или идва страх, или идва осъждение, или омраз. И затова е важно, когато някой постъпи зле към тебе, ти му простиш. Ако има страх към тебе, ти трябва да победиш страха, да разбереш, що ще страхуваш, дали този човек наистина е постъпил не как трябва, или ти го преекспонираш и се планираш. Жените по принцип обичат да преекспонират нещата, понякога, не винаги. Когато се случи това нещо, се страхуваш, трябва да разбереш защо ще страхуваш, да заякнеш. Обикновено страха е белег за слабост. По принцип по-слабите хора се страхуват. Това е белег, че ти някъде се смяташ за по-слаб или си по-слаб и трябва да заякнеш, за да спреш да се страхуваш и да придобиеш смелост към този човек, който е наранил, или към други подобни, които могат да дойдат в живота ти. И трябва да се оправиш с негативната емоция. Било то на огорчение, на депресия, на гняв, на неудовлетворение, на срам понякога може да е, ако този човек ти казва и думи и не те е почел, и да не позволяваш този човек отново се държи така с тебе, да се коригираш и ако е възможно, ако този човек се коригира, да му дадеш втори шанс. Понякога лошото е, че ти не постъпваш некоректно, другия си мисли, че си постъпил некоректно, ако тълкува погрешно ситуацията и може да придаде на тебе негативна информация, да се гневи на тебе, да те мрази преди това нещо. Може да го правиш, защото завижда, тогава ти не си виновен, тогава ти дори трябва да стояш правото той да си завижда колкото си иска, по добър начин, не по зъл начин. Понякога може да си оставиш правата, зависи от ситуацията и си тръгнеш и той, понеже си завижда, да получи това, което много иска, но просто това нещо да не е било за теб и да има нещо по-добро за теб. Зависи от ситуацията. Понякога няма и трябва да си отстояш правото. И това да е най-доброто за теб и той да не го заслужава, ти го заслужаваш и да трябва ти да го имаш и така, и просто да го усещаш, че така са нещата. Зависи много от ситуацията. А ако ти си човек, който си наранил и съзнаваш това нещо, е хубаво да спреш да се обвиняваш, да изпитваш срам, да спреш да се страхуваш от себе си, че отново би наранил някой, да пораснеш в тия области, да дойде разбиране, да се промениш, да мине време, да се заякнеш, да промениш това време, да спреш да се изпитваш чувства че не струваш, че си неудачник, че не ставаш, че това нещо ти ограбва щастието. Просто трябва да дойде радост, да разбереш, че живота продължава, че хората се коригират, имат втори шанс, да си еш втори шанс и продължиш напред. И третото, да, това го казах, няма трето. Добре, това ако постъпваме в тези три области по този начин, по който Бог иска, Святия Дух ще бъде там и ще имаме чудесни взаимоотношения, ще има правда, мир и радост. Ако случайно се нарушат, е редно да почваме да постъпваме както трябва и нещата ще се оправят. Да. Добре. Сега започвам от първия вид духовно взаимоотношение, което е между деца и родители, което е най-важното и най-много ще наблегнем днес на него. Другите ще ги погледнем по-малко, но дори и тези неща няма да забавя много. Това е принципно нещо. Всеки един атеист може да ги чуе и да постъпва така и живота му ще се промени. Това е изцяло практично от християнска гледна точка, но ако го приложиш и не вярваш в Христос, пак живота ще ти се промени към добро. Така че ме слушай и ми дай шанс, ще ти е полезно. Сега, какво се казва в книгата Ефесяни, 6 глава? Това Ефесяни е послание към църквата в Ефес за древните апостоли. Църквата значеше събрание от хора, не значеше сграда и днес трябва да значи това. Това нещо тотално се е изменило като разбиране в умът на съвременните хора. По принцип думата църква значи събрание от вярващи хора и апостол Павел към църквата в град Ефес, която той основал, пише, която е наброяла 50 000 души. Това му е най-голямата църква. Има 3 книги от Новия Завет, които пишат за най-високата летва в християнството. Една от тях е книгата в Ефес, другата е книгата Римляни и третата Откровение на Йоан. В първите 3 глави Исус директно говори на няколко църкви и залага много висока летва и стандарт. Ако
християните се стремят да имат тази висока летва в тия три послания, а света ще е друго нещо и християните са друго нещо. Те са много силни тези послания. Плюс ако ги съчетавам с първите 4 книги от Новия Завет, които са това, което Исус учи директно учениците, хората и християните ще имат много висока летва за живота си, ще бъдат много различни. Така, сега в книгата към Ефесяните в 6 глава в първи стих се казва следното нещо. Деца, покорявайте се на родителите си в Господа, защото това е право. Почитай баща си и майка си, което е първата заповед с обещание, за да ти бъде добре да живееш много години на земята. И вие, бащи, не дрезнете децата си, а ги възпитаете в дисциплина и наставление Господне. Така, и нещото, което тук е важно да се види е, че децата трябва да се покоряват на родителите си в Господа. Защото това е право, почитай баща си и майка си. Тоест, когато ние се покоряваме на родителите си в Господа, по този начин ние ги почитаме. А ако ние не се покоряваме на родителите си заради Господа, ние по този начин ги почитаме. Когато един родител иска от детето да постъпи не както Господ иска и детето казва, бихте послушал, но според мен Господ така не иска, родителят е длъжен да уважи избора на детето, може да има комуникация, да се дискутира, но накрая детето има право да избере да не бъде така. И родителят трябва да каже, добре, бихте послушал, но ако избереш по този начин и постъпиш така, аз вярвам, че се случи това негативно нещо, ако се случи позитивно, аз ще се коригирам, ако се случи това негативно или друго негативно, те може да се коригираш. И детето му каже, окей. Като едно дете израства, нали, в повечето ситуации това няма как да е вярно, родителите са прави, особено децата като са малки, но като децата растат, може понякога те в някакви ситуации да са прави, което е изключение. Родителите не трябва да си мислят, че са винаги прави, в повечето случаи може да се прави, колкото по-голямо да става детето, идеята е то да се стреми да развива лично взаимоотношение с Бога и сам да разбира кое е правилно и неправилно, и с течение годините самите деца трябва да почват да разбират сами и родителите все повече и повече загубват представа кое е добро и зло за тях, не защото им липсва нещо, защото Бог иска да научи детето да развива лично взаимоотношение с Бога. Това е нещо, което съм видял и е факт. От около 12 годишна възраст започва този процес, като придобива пикова стойност около 16, 18, 19 години и детето трябва да развива много силно лично взаимоотношение с Бог. В тинейджерските години започва това да става много силно, затова има много трудности в тинейджерските години, защото така децата си се опитват да открият тяхната уникалност и кои са те, кое е различното и много силно набива това нещо в личността им. Това е хубаво, родителите го знаят, това, което ви казвам сега е много полезно. Тинейджерските години са най-трудните години за едно дете, което расте. И децата хубаво го знаят и да изберат да бъдат тези, които знаят, че трябва да бъдат, и да бъдат тези, които трябва да бъдат. Като търсите Бога, ще разберете кои сте и кои не сте. Как човек открива своята уникалност? Когато се стремиш да вършиш всичкото добро във всяка сфера, пеене, музика, рисуване, физика, химия, биология, математика, там откъдето вършиш това и където виждаш, че си най-продуктивен, там ти имаш талант. Всички хора, и аз мога да пея, аз мога да рисувам, аз мога да бъда актьор, да правя филми, да правя какво ли не, да решавам диференциални уравнения с математика, разбирам от химия, от физика, но всички тия неща, които ги правя, в някои са много по-добро от други. И там е защото просто имам талант, а в другите нямам толкова талант. Другите ми отнема много повече време, не ме бива толкова и нямам толкова кеф. Понеже човек има основно 3 параметъра, аз съм го казвал, има желание в духа, в душата и тялото, има интелект в дух, душа и тяло, има сила в дух, душа и тяло. Когато Бог ти вложи в тебе талант, той ти обикновено ти задава по-голямо желание да вършиш ти неща, в които си талантлив. Второ, ти задава
по-голямо разбиране в тази сфера, по-ти се отдава да разбираш ти неща. И трето, ти задава по-голяма сила, като го вършиш, да си по-продуктивен, да имаш по-добра интуиция, да си по-трудолюбив и да имаш повече желание и сила да вършиш това нещо. Повече увереност, повече смелост, повече дързост, повече воля, повече дълготърпение и така нататък. Повече способност. И по този начин човек открива уникалността си. Когато един човек иска да бъде нещо, което не е, самото желание да бъде е едно такова фалшиво се усеща, не е истинско, не е автентично. Затова е много важно човек да бъде себе си, да бъде автентичен, истински. Да обича добрите неща, ама тези, които наистина са за него. Като всеки човек трябва да стреми да върши всички добри неща в нужната пропорция, просто някой трябва да ги върши в повече, други в по-малко, зависи от неговата уникалност. Но всеки човек трябва да разбира от физика, от химия, от музика, от изкуство на едно ниво, особено от по-фундаменталните неща, като математика, като физика и така нататък. Какво да кажа друго? Така човек открива уникалността си. Да, и обикновено Бог не ти дава мисия да си проповедник и ти създава желанието да си чистач, примерно. Той ти създава желанието да проповядваш. И мисия за проповедник, и талант за проповедник, и знание за проповедник и така нататък. Това е един прост пример. Не, че не мога да чистиш и не е лошо да чистиш. И така. Сега, нека погледнем друг стих. Ако ти правиш това към... ти си син и правиш това към твоите родители, ги почиташ Господа, ще ти бъде добре и ще живееш много години на земята. Ако искаш живееш много години на земята, почитай майка си и баща си. Като постъпваш угодно към тях, грижиш се за тях, почиташ ги и ги слушаш, когато ти казва това, което Бог казва, и се грижиш за тях. И стремиш да живееш угоден живот на Бога с цел да отдаваш почит и те да се гордеят с тебе. Да. Сега нека видим родителите какво е хубаво да правят към децата. И вие, бащи, не дразнете децата си, а ги възпитавайте в дисциплина на стъпление Господне. Сега тук се казва не майки, а бащи. Причината е, че бащите са тези, които трябва да дисциплинират и да наставляват, да водят. Бащата наставлява детето и открива уникалността в детето. Един баща трябва да гледа на детето си като треньор и като на някой, който трябва да открие уникалността на детето. Един баща трябва да научи детето да воюва и да се бие за добрите неща в живота, да бъде войн, да се грижи за по-слабия, да се бие, да воюва, да е силен, да не е слаб, да е воюва духовно срещу силите на мрака и така нататък. Не трябва да бъде пасивен, много бащи днес са пасивни пред телевизора. Не трябва да бъде и осъдителен и твърде изискващ. Това се казва да не дразнат децата си, защото някои родители и бащи, когато детето се промени, то казва как може, защо не се справи тук това, защо не направи това, защо не направи това. И това дете се чувства много потиснато. И го е страх след това да опитва. Едно дете, като се провали, бащата трябва да каже спокойно си, не получи се от недобри резултати, следващия път ще се справиш по-добре, ти можеш. Давай и да го насърчава да опитва и да се учи, да опитва и да се учи, да има желание, да не губи желание, да не губи мотивация, да се учи и да става все по-добър във всичко, в учене, в спорта, в взаимоотношения с хора и така нататък. Един баща, който когато детето се издъни и то е остро и критикарско и се държи строго, детето почва да се дразни, почва да има бунт. Това важи, когато ти си голям, примерно ако си човек, който си вярваш, имаш хора, които си тикат бащи и майки във вярата и ти се издънваш и те ти казват как можа, защо го направи, това беше много нечестивно, си държат така, те се държат лошо с тебе, нещо, което става, че това нещо те потиска, слага лимити, слага страх в тебе, слага страх ти да опиташ отново
Когато един човек се страхува и се чувства потиснат от някой, той почва да се дразни, да го намрази, почва да се бунтува. Аз съм го преживял това нещо. Много е неприятно, ако ти си такъв духовен наставник, спри да бъдеш, поучи се, поръсни, почни да даваш втори шанс на хората и да вярваш най-доброто с тях и като се издънат сериозно или по-несериозно, внимавай какво правиш. Знам, че не е лесно. Всеки един, който е духовен наставник и родител, е човек, който пипа на много интимни неща и аз съм човек, който имам разбиране. Ако един човек, който е хирург, е излекувал 1000 човека и убил един, хубаво е бъдем обективни и да го помним, че излекувал 1000 не е един от грешка. И така родителите понякога се гафат, много духовни наставници се гафат и има големи последствия, но е важно да си взимат поука и двете страни продължават, хората се възстановяват, за щастие има възстановяване, винаги Бог дава и просто двете страни да не допускат грешки в тези ситуации. Аз съм се доверял на духовни ментори, на моите родители, понякога повече отколкото трябва и съжалявам. Съм страдал много. Хубаво е след това те да разбират къде са сгрешили и да не повтарят тази грешка и аз да разбирам, ако те не се коригират, да нямам доверие в тази област отново по този начин и така. Добре. Нещо, което е интересно. Бащите учат това в децата. Как да се бият, как да дават. Майките учат как да приемат. В Псалм 22 се казва много интересно нещо. Псалм 22 е псалм, който цар Давид записва и Бог му го дава, за да опише свръхестествено. Го дава какво нещо ще преживее Исус Христос на кръста. Първи стих на Псалм 22 е или лама савахтани на еврейски, или на български Боже мой, защо си ме оставил. Това е 4-то изречение от 7 изречения, които Исус казва на кръста. И той го казва с цел да реферира към Псалм 22 и да разберат хората той какво си мисли в този случай. И също да покаже на хората, че силата на Бог го изоставя в цел той да умре за нас, за нашите грехове. И тук той описва какви неща си е мислил, какво си е мислил докато на кръста. И интересен, прочетете го, аз няма да ви прочита всичкото, но ще ви прочита едно от нещата, които казва. В 9 стих се казва в 22 псалм: но ти си, който си ме изкарал из отровата. Тук визира на Бог. Бог се е много изкарал из отровата, което го е направил чрез хора, не е буквално. Ти си ме научил на доверие, когато бях на майчините си гърди. На тебе бях оставен от рождението си, от утробата на майка ми, ти си мой Бог. И тук е това, което иска да каже Исус, че докато той е бил малък и е расъл над гърдите на майка си, майката го научила над как да се доверява към нея и към Бога. Много често ние преписваме характеристиките на нашите земни родители към Бога. Ако сме имали бащи, които са по-изискващи, смятаме, че Бог е много изискващ към нас. Ако са били много любящи, че Бог е много любящ. Ако са били много пасивни, че Бог е много пасивен. Ако са били много зли, че Бог е много зъл и така нататък. И майките, още от малко като расте детето, то се учи от нея, то е в нейната гръд, то се научава да приема от нея. Майките дават една нежност, която бащите не могат. Тази нежност е много нужна децата да усетят, за да се доверят. Когато ти си наранен в някаква нова област, ние понякога може да станем като деца и е нужно да преживеем тази нежност, за да може отново способността ни да се доверяваме, да се върне, страха ни от недоверие да изчезне болката и за да може да се довериме и да преживеем тази прегръдка. И това е изцеление, не физически, а духовно и душевно. И това е нещо, което ние трябва да развиеме като като хора, които израстват. От майките трябва да се научим да се доверяваме, което после ще ни научи с как се доверяваме към Бога. И от бащите как ние не да се доверяваме, а да инициираме неща. Не да приемаме да даваме неща. Не да приемаме грижа, а ние да даваме грижа. Как да вярваме, не да получаваме, да вярваме да даваме. Как ние да сме уверени и ние да се намесваме, и ние да бъдем източника на снабдяване, а не ние да бъдем хора, които да получаваме.
Майките ни учат как да се доверяваме, да получаваме, бащите ни учат как да вярваме, че мога да дадем и да даваме, да сме уверени. И това е нещо, което една майка трябва да изгражда към едно дете и един баща към едно дете. Изключително важно. Независимо дали са момчета или момичета. Да. Много важно. Така. Това е за родители и деца. Сега ще говорим за мъжете и жените. В отново книгата Ефесяни, в 5 глава, се казва: жени, покорявайте се на своите мъже, като на Господа. Майко мила, защото мъжът е главата на жената, както и Христос е главата на църквата. И той е спасител на тялото. Тялото пак е църквата. Но както църквата се покорява на Христа, така и жените нека се покоряват във всичко на своите мъже. Чухте ли, жени? И вие, дами, които не сте женени, стремете да се покорявате на някой, да видите дали го бива. Дали е като Христос. Всяка една жена трябва да знае кой е Христос и да иска мъж подобен на него. Но не е едно към едно и трябва да внимаваш с изискваните си, да не си свръхпретенциозен. И той да не е свръхпретенциозен. Като идеята е жената да се покорява на мъжа, когато мъжа иска да постъпи като Христос. Когато мъжа иска да постъпи не като Христос, жената му кае: скъпи, съжалявам, ти не искаш да постъпиш като Христос, бих те послушал, но не е в този път. Христос е такъв и такъв. Затова за един мъж и жена се разбират в християнския брак и той и тя трябва да разбират какъв трябва да бъде мъжът, каква трябва да бъде жената. За основните фундаментални неща. Това е нещо, което е за друга тема, за друго видео. Ще го говоря. Сега мога да кажа, че основно мъжът трябва да иска да бъде почитен, да живее за почитена кауза, за Бога, за призива му и да бъде силно вярващ и силно действащ в трите сфери на живота: в духовната, в взаимоотношенческата с хората и в професионалната. И да бъде пример в тия неща. И иска да бъде като Исус тия три сфери на живота, да бъде колкото се може по-добър. Така и една жена трябва да се стреми да се покорява на мъжа, когато той постъпва като Христос. Ако не, му казва: скъпи, аз няма постъпя така, ще постъпя еди как си. Защото идеята е през мъжа жената да преживява Божията власт. И мъж трябва да се научи как да има авторитет и да упражнява духовна власт над жена си, да я пази, да я защитава, да учи, да изгражда, да я назидава. Сега вижте отговорността на мъжете към жените. Когато един мъж е такъв, една жена много вероятно да иска му се покорява и ще изпитва голяма наслада и сигурност. Мъже, любете женици, както и Христос възлюби църквата и предаде себе си за нея, за да я освети, като я очисти с водно умиване чрез Словото, за да я представи на себе си свята църква без петно или бръчка или нещо подобно, но да бъде свята и непорочна. Така са длъжни мъжете да любят жените си, както своите тела. Който люби жена си, себе си люби. Така, и сега има други стихове, няма ги чети, в 33. Но и вие, всеки от вас, да люби своята жена, както себе си. Тук говори за мъжете, а жената се бои от мъжа си. И сега един мъж, като има духовен авторитет, Бог е сериозен с Бога, той ще има власт. И жената трябва да усеща тази власт и изпитва респект. И да внимава да не уронва властта на мъжа, защото една жена, ако не постъпва почтено към мъжа, може да урони мъжа и основната нужда на мъжа е да получава одобрение и почет от жената. Една жена трябва да оценява любовта на мъжа към нея. Когато мъжа прави нещо любящо, жената трябва да го оценява. Дори да ни харесва, трябва да каже: скъпи, благодаря ти, това беше добре, но аз обичам това, и да го насочи към това, което тя обича. И мъжът, като разбере и изразява любовта по начин, по който разбирам жената. И мъжът трябва да иска да го изразява по начин, който жената има нужда. Като жената е хубаво да го насочи, ако мъжа не се сеща сам или частично в сферите, които не се. Но е много важно един мъж да обича жената, като е готов да даде живот си за нея. Както Исус даде живот си за църквата, църквата за всички хора,
които след като са чули за Исус, са избрали да го следват и са го приели, са преживяли едно нещо, което е много интересно, новорождение. Не съм стигнал тази тема, ще стигна. Това е най-важната тема, трябва да чуете сега, просто изливам основа за нея. И един човек, като преживее новорождение, той става част от църквата на Исус. И жертвата на Исус на кръста почва да важи за него. Преди това е като опция потенциално не важи. Исус умря за всички хора, но само ти, които са новородени, само за тях важи смъртта и възкресението на Исус. С това преживееш новорождение е най-важното нещо. Ако ти не си новороден, не си християнин. Трябва да се новородиш, за да си християнин. И след това трябва да станеш новороден и така. И да живееш като новороден човек, което е много предизвикателно нещо. Ако си мъдър и разумен е лесно, ако не си има моменти на трудности, но ако не се откажеш, ще успееш. И ще имаш чуден живот. Та мъжа трябва да обича една жена и една жена търси най-много да бъде обичана. И един мъж трябва да се научи как да обича, както Христос обича. Момчета, които си липсват бащината фигура да видят как трябва да обичат една жена, трудно обичат и са малко несигурни и трябва да се научат как да обичат безусловно и един баща трябва да ни научи. Има хора, които могат да бъдат като земен баща и да бъдат пример за това как му обичаш жена и те научат. И това е нещо много важно. Затова бащите трябва да учат децата си как да обичат жените си с пример. Това трябва да виждат. И едно момче, ако не е научено, Бог може да го научи свръхестествено. И може да го види от други семейства, които са силни вярващи. И да придобие тази способност да... Това е, което Библията учи за мъжа и жената основно. Като мъжа трябва да бъде глава, т.е. трябва да има мъдрост, трябва да е силен. Жените обичат силни мъже. По принцип мъже направим по-силен от жената. Сега това ще го прочетем в Първо Петрово, 3 глава. Апостол Петър скалата, камъкът учи следното нещо. В 3 глава, 1 стих. Подобно и вие, жени, покорявате се на мъжете си, така че даже ако някои от тях не се покоряват на Словото, да се придобият без Словото чрез покорството на женици. Ето тук се казва, че жените, ако са верни на Бога, а мъжете не, мъжете могат да се засрамат и почнат те да бъдат верни. Като видят, че вие живеете в боязън и чистота пред Бога, а не пред хората. Сега, вашето украшение да не е външно, плетене на косата, кичене с злато или обличане в скъпи дрехи, а скритият в сърцето живот с нетленното украшение на кротък и тих дух, който е скъпоценен пред Бога. Тук не значи жените да се обличат хубаво, но да не изпъкват много и това да не е основното нещо и личния вътрешния им живот, сърцето на жената. Духа и душата, това да е нещо, което привлича мъжа, не е външния вид. Така, 5 стих. Защото така някога и святите жени, които се надяваха на Бога, украсяваха себе си, като се покоряваха на своите мъже. Ето една жена, ако се покорява на един мъж, това е красота за нея. Тя ще е вътрешно красива. Искаш ли си красива, моето момиче? Научи се момчетата да те водят, а не ти. Още преди да се ожениш. Насърчай мъжете да бъдат лидер и ти ги следвай и не им се налагай. Ето ти, колко ти способна да си. Намери си някой по-способен от теб и го следвай и да се допълвате и ще намираш голям кеф. Всяка една жена иска да има генерал, а не хлебарка до себе си. Не мъжле по Чехов. Да. И ти, мъжо, искай да водиш някой, а не някой те води. Да, ети. Формула за успех на взаимоотношенията. Както Сара 6 стих се покоряваше на Аврам и го наричаше господар. Така и вие сте нейни дъщери, когато правите добро и не се боите от никакво заплашване. Така също и вие, мъже, живейте благоразумно с жените си, като с по-слаб пол и отдавайте почит на тях, като са наследници на дадения чрез благодат живот, за да не бъдат възпрепятствани молитвите си. 7 стих е много важно.
Така също и вие, мъже, живейте благоразумно, жените си като с какво по-слаб пол, жените са по-слабия пол. Една жена като стане паникьосано, склонна да лъже, склонна да преекспонира, като е сгрешила и не иска си признае, защото се притеснява да не изглежда не как трябва, склонна да маже, да е само негативна. Пред мен жени и пред други хора са били крайно негативни, не са казвали нещата обективно, изкарвали се само негативното, не позитивното. Един мъж е хубаво да знае това и да се стреми да се защитава. Аз не съм го знал в такива ситуации, не съм се защитавал и ме яд било за това. И ако мога да върна времето назад, бих се защитавал, но сега това ми е по-ясно. И жените са склонни да криват истината в подобен тип ситуации. Те дори не знам дали понякога го съзнават. Това е когато те се чувстват несигурни, когато са били примерно в ситуация, в която се почувствали неловко като цяло и се склонни да изкриват гледната точка с цел те да изглеждат прави и да се защитат, защото жените са по-слаби и се чувстват незащитени. И мъжете, за да една жена да си признае истината, трябва да има комфорт, да си създадат комфорт, да й създадат сигурност. Тогава една жена ще си каже нещата така както са. И жените, като действат на емоции, са склонни да променят истината за една и съща ситуация. Един ден ще ти кажа едно, друг ден друго. Защото емоциите ги владеят жените. Мъжете, нас емоциите не ни дреме. Нас ни интересува какво е било тук логиката. Това е разликата между мъжката и женската душа. Така са нещата. Аз съм го виждал в майка ми, баща ми. Не е нужно съм женен, за да го виждам. И в други жени съм го виждал. Да. Отдавайте почет на тях, като са наследници на дадения чрез благодат живот. Тук благодатта ни свързва. Това е Божията благодат ни свързва. За да не бъдат възпрепятствени на молитвите ни. Тук нещо, което е много важно, е мъжа и жената се молят. Ако ти искаш да разбереш кой мъж е за тебе, молете се заедно. Вижте как се молите заедно и ако усещате благодат и ако усещате, че добре ви се справяте в молитва, пробвайте и други неща и така ще имате пълнота в душа и тяло. Един мъж и една жена трябва да вършат духовни неща заедно, душевни неща заедно и физически неща. Много хора днес се разделят, защото им липсва духовното и защото не са се взели с Божието благоволение и с осъзнаването, че имат потенциала за взаимоотношение до края на живота им. Има 3 условия една жена да е подходяща за един мъж, които 2 са глобални, третата е условна. Първата е да обичат и двамата Бога, ама наистина го обичат. Втората е да обичат хората. Ако ти си атеист и не обичаш Бога, поне обичай хората, това го имаш задължително. Което включва да не пиеш, да не пушиш, да не си наркоман, да си трудолюбив, да си ученолюбив, да почиташ хората си, добър в комуникацията, добър в професията си и така нататък. И третото е да сте уникални и подходящи един за друг според вашата уникалност. Твоята уникалност е подходяща и другата. Казах как човек открие своята уникалност. Трябва човек да знае каква половинка има, за да му действа. И най-хубаво е да чуват от Бога. И като Бог говори на двама души бъдат заедно, т.е. с някаква цел, с някакво видение, с някакъв призив. Бог създаде Ева на Адам да му бъде подходящ помощник да обработва градината. Не на Адам да снабдява нуждите на Ева и Ева на Адам, а заедно да имат цел, с която те да вършат за Бога. Тоест, целта на мъжа не е да снабдява нуждите на жената и жената на мъжа. Това е част от това. Но и целта е те да живеят за Бога и да ходят в призив и да вършат неща за Бога, които са му угодни. Ако тези 3 параметъра ги има, те са подходящи ни за други. И начин да чуш от Бога да разбереш каква половинка ти трябва, да ти покаже кое е подходящо, кое има потенциал и да действате, като имайте предвид, че хората не са съвършени, могат да има препъни камък някъде, трябва да ги виждате, да знаете ти неща, да внимавате в слабите ви области. Понякога пръв чува мъжа, втори жената, обикновено Бог говори пръв на мъжа, след това и жената може да зацепи, някой път жените по-бавно сгряват, понякога мъжете по-бавно сгряват, но изключение.
Защото мъжът трябва да е главата, по-добре мъжът да сгрява първо и да той трябва да сгрява, след това жената. И хората трябва да се чуват, да научат как чуват от Бога. И след това е много важно как ще постъпват един към друг, за мъжа да го изяви в правилния момент, по правилен начин го изкомуникира и да го показва, ако може. Да правите тия неща, за които усещаш, че трябва да правите за Бога и мъжа и жената го виждат. Ако ще се молите, ако ще говорите на хората за Бога, каквото и да било, трябва да го правите заедно и да виждате това нещо. Че и двете страни искат това нещо, се посветят на тази цел. Примерно някакви мъж и жена искат да служат на млади хора, много млади хора спасяват чрез тях да стават вярващи. Други по-навъзрастни му искат, трети му искат да правят песни за един, може да иска да проповядва, жена му да пее, жена му първо да пее, мъжът след това излиза, проповядва, да правят църква заедно. Може да е някаква такава уникалност, която и двете страни Бог е заложил куп нежа в сърцето им, да се допълват един друг. Това е духовната част, трябва да има душевната, да има добра комуникация, да се разбирате, да имате общи неща, които правите заедно, ви е приятно, да си слушвате, да се смеете заедно, да се усещате душевно, емоционално. Третата е естествената, се харесвате външно, да може да работите, да сте добри в професията си и така нататък. Тия неща. Тия неща трябва да ги има. След като се вземете заедно, тия неща трябва да се развиват, да имате деца, да ги учите на наставление Господа, как се пише, да си спите заедно след като се ожените и така нататък. Има три неща, поради които хората се разделят. Първо, ако им липсва е тази уникалност, общата визия. Седат 20-30 години заедно, не са доволни, отглеждат деца, не има гузно и се разделят. Това много често става при невярващите хора, където го няма божественото и духовното и го няма това нещо с призванието. Аз и много жени, които познавам по-възрастни от мен, които мъжът ги зарезва заради по-млада, защото няма това нещо. Особено един мъж без призвание, този човек няма щастие дори да има жена. Мъжете имат щастие, призванието си дори и без жена. И искат жена, която да им бъде подходящ помощник. Така са направени мъжете. Те живеят за призива. Затова мъже, като се фокусират много на работа, дори и жени не искат. Много често мъжете изневеряват на жените в работата. Защото много им кеф да работят, като станат много добри. И така е за духовната работа на Господа. Мъжете обичат работата. Ако обичат жените си, това е хубаво, трябва да обичат жените си повече от работата, но и не е от духовната работа да правят призив с нея, защото това е компромис с Бога и това е да не обичаш Бога. И една жена трябва да иска мъжа си да обича повече Бога и призива си от жена си. Като това не значи да пренебрегва жена си, жена му помага и жена е мултипликатор на това. Ако мъжът обича призива си, той ще иска жена му да е както трябва и да е добро в състояние, да му помага. Ако жената не е, няма да може. Обаче ако жената е в добро състояние и иска да му помага, тя му спира работата в Господа. И такива жени трябва да си бият два шамара и да се коригират. Обикновено такива жени искат да ходят по почивки, да си пекат там частите и да се занимават за глупости. Ама това е плевел житейско удоволствие, казва Библията. И така нататък. Затова е много важно първо хората да се разделят, да имат призив от Бога и бъдат верни на Него. Видение. Второ, добра комуникация. Добрата комуникация е като добрия секс. Обикновено секса свършва в едно семейство, като започне добра комуникация. Мъжете трябва да могат общуват жените, да бъдат нежни, да ги предразполагат, да им показват нежност, да им помагат в тези неща, да имат добра комуникация, се слушват, да се разбират, да са чувствителни, са добри слушатели, добри говорители. Жените също трябва да са добри слушатели. Аз много обичам добри слушатели, много обичам споделям себе си, да имам дълбоки разговори, качествено време. Не обичам посредствени разговори, не обичам кратки разговори, обичам дълбоки, детални разговори. Една жена да е добър слушател е перфектна за моята персона. Да, която вниква в това, което казвам, а не просто така слуша. Третото нещо, поради което хората се разделят, е, че не се разбират за естествените неща. Мъжът не е добър в професията, жената не е, правят глупави неща там, карат се за пари, не им се получават, нещо куца там. Това са трите основни причини хората се разделят. Няма четвърта. Това да пиеш, да пушиш, това са неща, които изобщо не ги вкараме. Тук казваме, че се разделят поради добри неща, които трябва да правят и не ги правят. Изобщо не говорим за злите дела. Ако ти пиеш, пушиш си, наркоман си, зависим за
алкохолозависим, ако си хероинозависим, ако си компютърен маняк и не искаш да гледаш деца, изобщо не мисли за семейство. Какво ми говориш за семейство? Такива неща. Да, това е което иска да кажа за мъжете, дете и момчетата. Сега да кажа, ако ти си момче и си не семейен или жена, приготви се, когато станеш готов и следваш Бога, Бог ти прибавя, открий Бога, познай кой е Бога, ако не познаеш Бога, открий какво е твоето призвание, твоята уникалност в Бога, твоите духовни неща, които Бог искаш да вършиш, твоите душевни, естествени неща, които имаш. Сприятели се с хора, които са сериозни като тебе, и когато Бог ти доведе жената и ти каже, действай мъдро и разумно, покажи защо преди да го кажеш, нека тя да го усети. В момента, в който е правилен да го кажеш, сприятели се, сближи се с нея, опозная, и тогава внимавай да не избързваш, да се влюбваш, по-добре гледай да е по-духовно и с емоциите му ги контролираш, защото любовта е като алкохол. Като се вържеш емоционално, почваш да мислиш нетрезво и трябва да контролираш тия емоции. И е хубаво да има духовни елементи, жената да иска заради духовни, емоциите след това да почнат да набъбват. Емоциите трябва да са предимно след брака по възможност и като вече има една дълбока сериозна основа. И душевната любов трябва да е втора, първо да е духовната. И когато е духовната обикновено не е толкова емоционална, тя не те привързва да мислиш твърде много за човека. Душевната любов те кара да мислиш твърде много за човека. Тя е много романтична. Романтичната любов не е духовна. Тя те е хубаво да започне след брак или малко преди него. При изгодежа и там, но преди това трябва да бъде една излета духовна основа. Това е което аз смятам и съм видял, че от опита истина. Сега, какво отношение трябва да имаш към твоите духовни наставници? Господа, било то има петкратни служители, които са проповедници, има и обикновени християни, които също могат да учат неща. Петкратните служители са апостол, пророк, евангелизатор, пастор и учител, и до ден днешен ги има. Важно е да почиташ тях и да ги разпознаваш, да се учиш. Те не са съвършени като хора, само Исус е съвършен, но техният дар мога да разпознаш и да се учиш от тях и с добрия пример на характери. Вижте сега какво се казва в Евангелие от Матей, 10 глава, 40 стих. Който приема вас, мене приема, и който приема мене, приема този, който ме е пратил. Който приема пророк, защото е пророк, наградата на пророк ще получи. Който приема праведник, защото е праведник, наградата на праведник ще получи. И който напои един от тия малките само с една чаша студена вода, защото е мой ученик, наистина ви казвам, никак не е изгубил наградата си. И тук сега Исус прави паралел. Пророка е някой, който има петкратен дар. Не всички хора са пророци, много малко хора са, и те имат по-голямо духовно влияние. Ако ти приемаш такъв човек и разпознаваш властта му и разприемаш това, което той прави като тебе, като получение, като молитва, като неща, които говорят и влияят, ти ще получаваш неговата награда. Ти ще имаш неговата духовна позиция и влияние, което той получава лично от Бога. И ти ще приличваш на него в някаква степен. Той ще е твой учител, и ако ти имаш дара си пророк, неговия дар може да разшири твоя дар. И един ден ти чрез него да станеш. И той те обучи за това. Както казах, има апостол, пророк, евангелизатор, пастор и учител. Наградата на праведника е всеки вярващ. Ако ти разпознаеш един християнин, че ти говори за християнски неща и го приемеш, ти ще имаш това, което той мисли, за това, което той ти говори, ако постъпи същия начин. И нещо интересно, ако един човек изпадне в нужда, пророк или праведник, и ти му снабдиш нуждата, по този начин ти пак получаваш награда. Да. Помогнеш на пророк, наградата на пророк ще получиш. Помощ на праведник, наградата на праведник ще получиш. Това е накратко, няма влизам в детали, ще имам проповеди на по-дълга тема. И остана взаимоотношенията с братите и сестрите във вярата. Ще дам много стихове за това, пише свърх много за това. Ще прочета едни от най-основните. В Ефесяни 4 глава се казва: за това, като отхвърлите лъжата,
Думата за това се казва в предишни стихове, че станали хората новородени, спасени. Святи Дух е влезнал в тях и живеят вече като християни, имат силата и са влезнали в завет с Бога. Затова, понеже сте станали християни, като отхвърлите лъжата, говорете всеки с ближния си истината, защото сме част един на друг. Гневете се, но без да съгрешавате, слънцето да не залязва в гнева ви, нито давайте място на дявола, който е крал да накраде вече. Е по-добре да се труди, като върши с ръцете си нещо полезно, за да има какво да отдели на този, който е в нужда. Никаква гнила дума да не излиза от устата ви, а само това, което е добро за назидание според нуждата, за да принесе благодат на тези, които слушат. И не наскърбявайте Святия Божий Дух, в когото сте запечатани за деня на изкуплението. Всякакво горчение, ярост, гняв, викане и хула, заедно с всякаква злоба да се махне от вас. А бивайте един към друг благи, милосърдни, прощавайте се един на друг, както и Бог в Христос се простил на вас. 5 глава, 1 стих. И така подражайте на Бога като възлюбени, че да живейте в любов, както и Христос ни възлюби и предаде себе си за нас, като принос и жертва на Бога за благоухание. А блудство и всякаква нечистота, сребролюбие, даже да не се споменат между вас. Блудство е сексуална нечистота, изразена в това да изневеряваш не да изневеряваш, а да имаш взаимоотношение с жена без да е брак. Това е нещо, което много хора се грешават днес. Ще направя специално видео на тази тема. Само ви казвам, порнографията е част от блудството, всяка форма на сексуална чистота, но не прелюбодейство. Прелюбодейството, ако си оженен за жена и спиш с друга жена. И флиртуваш с нея и я пожелаваш в ума си. Така, нито сребролюбие или празни приказки, да не се споменават, нито подигравки, които са неприлични неща, по-добре благодарени. Защото добре знаете, че никой будник или нечист или сребролюбец, който и до поклонник, няма наследство в царството на Христа и Бога. Никой да не ви мами с празни думи, понеже поради тия неща и Божия гняв върху рода на непокорните. И така не бъдете съучастници на тях. И така. Това са едно от нещата. За мен най-важните от тия стихове са следното нещо в 4 стих. И не скърбявайте Святия Божий Дух, в когото сте запечатани за деня на изкуплението. Всякакво горчение, явост, гняв, викане и хулене, заедно с всякаква злоба да се маха от вас. Бивайте един към друг благи и милосърдни, прощавайте се един на друг, както и Бог в Христа е простил на вас. Това е много важно. Както виждате, мога да не скърбим Святия Дух, ако имаме отношение на непростителност, на гняв, на хулене към другите хора. И това разрушава връзката на Святия Дух помежду ни. Всички вярващи са свързани с Святия Дух и трябва да имат добро отношение към друг, за да продължава връзката помежду ни. Това е нещо, което е много важно. Да. За да има правда, мир и радост. Затова, като се грешаваме, се покаваме един към друг, искаме да даваме втори шанс, работиме в тази посока и така. Обикновено един мъж, като се греши към едно момиче, дори да не е по някакъв много брутален начин, жените по-трудно дават втори шанс, особено ако е в областта на това да имаш романтично взаимоотношение с нея с цел брак. Затова е много важно да се внимава в тази сфера, така че да може поне да се запази братската близост между момичето и момчето. Това е трудно, обикновено жените не го разбират това нещо и са склонни да го драматизират и да не дадат втори шанс. И така е малко неприятно за някои момчета, които искат да са приятели, всички са с по-голямо сърце. И обикновено заради това в църкви има групички и така нататък. Това е нещо, което трябва мъжете да го знаят и са внимателни. Жените да са стабилни и да са по-зрели, за да могат по-леко да приемат някои неща и да са по-силни във вярата. Това нещо се тренира като зяквате в Господа. И мъжете трябва да са мъдри изобщо да не допускат грешки в тази сфера, за да може да няма такива неприятни сценарии. И дори да харесаш едно момиче, да пазиш една дистанция и граници, така че да не се получат нещата. Поне да може да запазите добър спомен за това, което сте правили. Сте били заедно. Което не е лесно. Не казвам, че е лесно. Добре, това са взаимоотношенията между братите и сестрите. Има още много стихове, ще ги дам. Насърчавам, четете притчи.
Там пише много всички ти неща и книгата Римляни от 12 глава до 16. Да. Ще дам още стихове, който иска ги чете. Отиваме на душевни приятелства. Душевните приятелства са нещо, за което няма какво толкова говоря. Мога да правиш с хора, които сте духовни приятели. Душевни неща с цел релаксиране, да гледате футбол, матчове, филми, които не са лоши. Повечето са боза според мене. Да готвите заедно, да чистите заедно, да плувате заедно, да спортувате заедно. Това е по-добре. Играете тенис на маса заедно, да каквото и да било. И третото нещо, което му правите е да работите заедно. Може да имаш мъжа и жената трябва да имат духовни, душевни, естествени взаимоотношения. Приятелите могат да имат духовни, душевни, естествени, да работят заедно и така нататък. Няма лошо. И в трите, ако постъпваме както Бог иска, може и там. Сега да говорим за естествените. Само да кажа за хората в обществото, за непознатите, да прочетени стихове, които са хубави. Това са хората, които ти виждаш на улицата, в градския транспорт. Има едни много хубави стихове в Левит, 19 глава, от стих 9 се казва: когато женете жетвата на земята си, да не дожънваш краищата на нивата си, да не събираш падналите при жетвата ти косове, да не обираш повторно лозето си, нито да събираш побирък от лозето си, да го оставиш на сиромаха и на чужденеца, аз съм Господ вашия Бог. Тук се казва това нещо в древността преди 14 века при Христос, по времето на Моисей. Какво да правим, се грижиме за сиромаха и чужденеца, и по това време имало. Аз купувам храна на бедни хора, не им дам пари на готово. Това го правя от време на време, като ми поискат. За щастие са все по-малко, отколкото преди. 11 стих: да не крадете, да не мамите никой и да не лъжете ближни си. И да не се кълнете лъжливо в името на в моето име. Нито да осквернявате името на своя Бог. Аз съм Господ. Тук мога да крадеш и кажеш: заклевам се в Господа, но краднах. Има такива лъжат, крадат и използват името Господне. Докато си в градски транспорт, цак ти взима парите и ти така: кой ми го взе, ти ли ми го взе? Не. Особено така братята роми на моменти се подават. Моля те, брате Рома, ако ме слушаш и правиш това, спри да го правиш. Господ ще те съди, ще ти смачка. Като умреш и ходиш в ада, не дей да го правиш, брате Рома. Господ няма ти прости, да знаеш. Ако продължаваш го правиш и не спреш да го правиш, няма ти прости. Бог не е будала. Хората могат да излъжеш, Бог не мога да излъжеш. Да не притесняваш близни си, нито да го оскърбяваш. Да не остава от тебе заплатата на надничаря ти до сутринта. Да не хулиш глухия. Майко мила, мога да го хулиш глух. Нито да слагаш препънка през слепия, а да се боиш от своя Бог. Днес хора има по улицата пияници, хора, които са смазани от живота, бъкани с демони, с депресия. Вместо да има хора, които да се молят и да покажат любов, има хора, които им се подиграват. Самите хора се подиграват на себе си и ти се подиграваш на тях. Това е нещо, което не бива никога да правиш. Да. Да не извършваш неправда в съд, да не показваш пристрастие към сиромаха, нито предпочитание към големец, а по правда да съдиш ближни си. Тук като стане някакъв проблем в обществото, в градския транспорт или някъде, и някой, който е по-силен, от страх може да кажеш: той е прав, а не другия, защото те страх онзи да не те накаже, и тук трябва да се застъпиш за истината, независимо, че он е големец. И да показваш истината с вяра, че Бог ще защити, въпреки че он е по-силен. Какъв ще е, ако ще е да мутра? Казваш истината, казваш вяра в Бога и рискуваш. Сега живот с вяра, ако Бог те опази, ако не те, поне си постъпил правилно, но Бог те опази и не три носа на мутрите, е готино, после ще разправиш. Ако си вярваш и се молиш, има такива ситуации, които ще натрива. Да не обикаляш сред народа си да клюкарстваш, нито да застрашаваш живота на ближни си. Това е нещо важно. Аз съм Господ. Да не сееш клюки в квартала за този зоня.
Да не мразиш брат си в сърцето си, да изобличаваш смело ближни си, за да не натоварваш с грях поради него, да не отмъщаваш и да не храниш злоба против чадата на твоя народ, да обичаш ближни си както себе си. Аз съм Господ. Това са много хубави неща, ако ние в обществото ги живееме и ги правиме, което прочетах сега, колко хубави взаимоотношения ще имаме в градския транспорт, в супермаркетите и така нататък. Сега остана да говорим за властимащите, за учителите и за работодателите и работниците. Книгата Римляни, много хубава книга. В 12 глава за властта ще говориме. Никого му не връщайте зло за зло. Залягайте за това, което е добро пред всичките човеци. Ако е възможно, доколкото зависи от вас, живейте с мир с всичките човеци. Не си отмъщавайте, възлюбени, но давайте място на Божия гняв, защото е писано: на мене принадлежи възмездието. Аз ще сторя въздаяние, казва Господ. Но ако е гладен на приятелите, нахрани го, ако е жаден, напой го. Защото това като правиш, ще не трупа жар на главата му. Не се отставай да те побеждава злото, но ти побеждавай злото чрез доброто. Всеки човек да се покорява на властите, които са над него, защото няма власт, която да не е от Бога. И колкото власт има, те са отредени от Бога. Затова, който се противи на властта, противи се на Божията наредба, а който се противи, ще навлекат осъждение на себе си. Защото владетелите не причиняват страх на добротвореца, а на злотвореца. И така, искаш ли да не се боиш от властта, върши добро и ще бъдеш похвален от нея, понеже владетелят е Божий служител за твоя полза. Но ако върши зло, да се боиш, защото той не носи на празно меча, понеже е Божий служител. Гледай какво става: мъздовъздател за докарване на гняв върху този, който върши зло. Затова нужно е да се покорявате не само поради страха от гнева, но и заради съвестта на човек. Понеже по тази причина и данък плащате, защото владетелите са Божи служители, които постоянно се занимават с тази длъжност. Отдавайте на всеки дължимото, на комуто данък данък, на комуто мито мито, на комуто страх страх, на комуто почит почита. Сега за този страх, който става въпрос, си има пред страх от това да не се грешиш цел да бъдеш наказан, и когато ти има ситуация да убиеш, да нараниш, да пребиеш, да изнасилиш човек, хубаво се страхуваш от последствията. Това е много хубаво. От страха от наказанието е хубаво нещо, когато ти имаш изкушението да се грешиш. Само тогава е хубаво страха от наказанието. Когато имаш изкушението да се грешиш, а не преди това. Ако ти си съгрешил и не се грешаваш, няма нужда да имаш страх от това, че Бог ти го помни, Бог ти е простил. Ти се стремиш да не се грешаваш, ти си се покаял, продължаваш напред, дори човека да не ти прости, Бог ти е простил. Просто не се грешаваш по същия начин към хората. И продължаваш напред. С високо дигната глава. В праведните дела, които Бог има за теб. Тук се казват много неща. Най-важното е, че властта е оригинално. Бог иска да бъде, за да се възнаграждава добротвореца и да се казва злотвореца. Това е Божията воля. Сега, че хората постъпват в позиция на вас по противоположен начин, Бог ще им държи отговорност, и за да им държи отговорност, ние трябва да се молим и не трябва да постъпваме безотговорно. А ако ние крадеме от данъците и не си плащаме данъците, въпреки че около 50% от парите властимащите си ги използват за себе си, някъде там не могат да използват всички, защото няма да има нито градски транспорт, нито нищо. Те използват сигурно по-малко от 50, но да кажем 50. Това е много голям процент и много високо ниво на корупция, 50%. Ако ние плащаме данъци въпреки това и се молиме, Бог ще ги накаже. Ако не го правим, Бог няма да ги накаже. Защото ние сме кръци и Бог си казва: те са кръци, те крадат данъци, същите кръци, аз за какво ги предпазвам. Ако ние не се молиме, казваме: Боже, то не зависи от тебе, то зависи от нас и ние нищо не правим по въпроси. Дори не е лошо да има протести, ама само протести не стават. Колко протести правяха полицията, пак не става. Без вяра в Бога забравете. И едно нещо ще ви кажа: всички вие политици сте нищо сами. Причината вие да успявате са крупните кръгове около вас.
Крупните фирми, хората около вас. Ако ние хората не искаме да участваме в схемата, ако няма крупни фирми и крупни хора, които искат да субсидират политиците, нищо няма да успее. Никаква корупция няма да успее. Всички зли политици, които мамат и крадат, са всички поради корумпираните кръгове около тях. И има много хора, които искат да участват в схемата. Ако ти, който искаш да участваш в схемата, си част от такива тъпоти, изчезвай. Ако си част от фирма на някакъв корумпиран тип, изчезвай оттам. Намери си хубава работа. За добри хора, почтени хора. Спри да участваш в тази корупция, спри да участваш в тия крупни схеми. Няма нужда да си част от тия кръгове. Проучи за кой работиш. Работи за хората, за които трябва. Има много почтени хора, има почтени политици, бъди с тия почтени политици. Дори не си в политиката, бъди почтен работодател. Има почтена фирма, накри данъци, плащи данъци, Бог ще ги съди. Има стихове за това, че ще ги съди поради това, че са използвали данъците по неправилен начин. Мога да ти ги прочита. Ако ти си полицай, държиш меча и си човек в позиция на вас, внимай как използваш властта, имаш по-голяма отговорност. Бог ще отдържи отговорен сега. Децата ти могат да го отнесат, жена ти могат да го отнесе, родата ти могат да го отнесе. Ти си духовно свързан с тях. Ако ти мамиш хората, ти трупаш жена ти да бъде мамена, ти да бъдеш мамен, децата ти да бъдат мамени. Майка ми акушерка беше, сега не е. И хората, които са правили най-много измами там, накрая го отнасят семействата и родителите им. Децата им са болни от някакви брутални болести. Парите, които са крали с рекет под масата, ги дават за операции на тия деца. И накрая на тях се връщат. Хората, които са обикновени си крали, децата са им по-здрави и не дават такива пари за такива неща. Това е статистика, тя е водила, не вярвам, че греши. Може ти да си водиш. Хората, които са престъпници и покварени политици, имат разбити семейства, гузна съвест, изпадат в какви ли не крайности, за да могат да изпитват мир, правят какви ли не извращения, взимат какви ли не наркотици, развратстват по какъв ли не начин с какви ли не малолетни хора и тем подобни. Политиката има толкова тъмнина и толкова поквара, че нямам думи. И единственото нещо тия хора да приемат Христос, да им прости греховете и да получат нов живот. Дори да им коства живот. За какво живееш и да си чувстваш парцал, отколкото по-добре приемеш Исус, да се чувстваш добре и дори ти сложат край на живота, отиваш цяла вечност при Него. За какво е това нещо? Има бивши политици, които са били зли, сега не са. Разказват за това нещо. Има и добри политици. Мога да станеш такъв, може да излезеш от толкова тен кръг. Каквото ти коства. Само прими Исус, покай се, дори живота ти коства, няма проблем. Ще направя бъдещето видео специално за вас, политици. И за всички хора, които са брутални грехове. Защото имате нужда. Всеки човек има нужда, който е грешник. Било то по-малко или повече. Обаче тия, които са в позиция на вас, са още повече, защото са по-голяма отговорност. И вие сте по-кадърни, Бог ви дал по-голям призив от повечето хора. Вие имате по-специална мисия. Използвате в добра посока, не в негативна. Вие имате по-голям дар, по-голям призив. Използвате призива си за добро, за не за зло. За да имате награда, когато отидете във вечността и за да отидете в ада и да имате вечен живот, а не вечно наказание. Един живот живееш, живее го как трябва, за да отидеш където трябва. Отношението към нашите учители и работодатели, Ефесяни 6 глава 5 стих и свършваме. Слуги, покорявайте се на земните си господари със страх и трепет в простота на сърцето си, като на Христос. Не бойте се само от очи, не работете само за очи като човекогодници, а като Христови слуги изпълнявайте душа Божията воля. И слугувайте с добра воля, като на Господа, а не на човеци, понеже знаете, че всеки слуга или свободен ще получи от Господа същото добро, каквото върши. И вие, господари, постъпвайте също така с тях, като се въздържате от заплахи, понеже знаете, че над тях и над вас има Господар в небесата, когото няма лицеприятие. И това, което се казва, да работодателите да не работят за очи, а шефовете да внимават и да знаят, че има Господар на небесата, който ги държи отговорни. И ги държи отговорни сега,
политиците, които се грешават, работодателите, които се грешават, учителите, които се грешават. Бог ще ви накаже в рамките на няколко години. След това, ако не си вземете пук и продължите пак ще ви наказва. И така може да си умрете, ядете крушите, съгрешавайки, съсипвайки живота на хората, докато един ден не умрете и не бъдете вечно наказани в ада и там да преживеете. Но ако се покаяте и спрете, потърсите Бог, ще ви е изходен път, ще ви помогне, ще ви даде сила да спрете. Вие нямате силата да спрете сами, не можете, имате нужда от Бога. И ще живеете от остатъка живота си почтенно и ще отидете на небето и ще имате награда на небето. Един човек, който живее последните си години, искрено покава се за греховете, които е вършил преди това, Бог ще го приеме на небето. Дори Адолф Хитлер да се беше покал последните си години, искрено беше се грешил и да поискал прошка, Бог ще му даде. Има помежду другото нацисти, които ги съдат на военен съд. Те си дават живота в ръката на Господа и са били в партията на Хитлер и остатък от живота си го живеят почтенно. И Бог ги взима на небето. Нацисти, които са участвали заедно с Хитлер в Световната война. Това някой път мога да говоря за това. Бог е много милостив, стига се покажеш и я спреш да вършиш греха си. Бог не е будала, ако си вършиш греховете и не спреш и си лицемериш и си ядеш по парата. Но ако го търсиш и си сериозен и спреш, ще ти даде хубав живот тук и като умреш цяла вечност на небето с него. Това беше за днес. Вярвам, че ще ви е много полезно.